България, тъй като България по някакви причини, това ще го кажат икономистите, изглежда по-стабилна. Значи имаше един тласък преди 2 години, когато се говореше, че всъщност нас кризата май ни подминава, но се оказа, че и ние сме в криза и сега, когато се дават позитивни знаци за това, че излизаме от кризата, отново има тенденция за преместване на седалищата на някои гръцки фирми в България, тъй като има 20% ДДС. Много се моля на Симеон Дянков да не го дигне, защото това е важно. Също така по-изгодно е за гръцките бизнесмени да вкарват ефтини стоки в България и да взимат лиценз за Европейския съюз и после да ги продават на други места, тъй като преди това се внасиха през Кипър, но вече кипърски... Тоест България концентрира България е гръцки бизнес интерес. в... Господин Йонов, и вашите ли наблюдения с такива? Аз също имам такива наблюдения. Даже имах контакти от Гърция, от хора, които се интересуваха точно за пренасене на бизнеса. И чух, че вече има модели обяви по гръцки вестници, фирми, които занимават професионално с трансфер на бизнес. Логистика, законова уредба, учредяване на фирма, купуване на имоти, всичко от А до Я. Масово се продават, освен това, имоти в Гърция, тъй като гръцкият собственик на недвижимо имущество в момента се чувства заложник на гръцката държава, която всеки ден е готова и му поднася изненади като допълнителен данък от 5%, 10%. В един момент те продават тези имоти и парите се инвестират в България. Наистина, както каза господин Мутафов, за някой може да е странно, но е факт, че чувстват се, че е близо, че ни познават като психология. Тук има гръцки банки, които между другото оказват много позитивен ефект върху психологията на гръцките инвеститори, които знаят, че винаги могат да разчитат на една гръцка банка. Чувстват се по-сигурни. Аз обаче към Красен Станчев и Емил Хърсев въпрос на наш зрител Христо Буруджиев. Европейския съюз обаче няма ли да се впусне сега да инвестира повече в Гърция, за да ги спаси и това да отклони инвестиции от България? На този въпрос след малко искам да се върна на това, което говориха колегите. Статистиката е точно такава. България наистина е привлекателна. България е привлекателна с предвидимите си данъци и с относително ниските разходи за водене на бизнес. Това, което се вижда по инвестициите, че гръцките инвестиции се увеличават, т.е. зрителите не са прави. Това, което се вижда по банковата статистика, дори тя излиза доста често, може да се провери, всеки може да го направи това, като влезе в страницата на БНБ. Дори състоянието на гръцките банки се подобрява. Те са толкова добри, колкото са останалите български банки, а българските банки, ако са съди по капиталова адекватност, са 2,5 пъти по-добри от средните европейски. Следващото нещо, което е важно да се знае, че гръцките фирми са се увеличили за последните 3 години 3 пъти. Като брой. Предполагам, че се увеличават и гръцките депозити в български банки, но тази информация никой не може да я съобщи, тъй като тя е индивидуална и не е правилно да се съобщава тази. Депозитора е българска фирма, а не гръцки граждани. Не, тези, които са резиденти, те са по друга линия. Тоест тези, които са чужденци, т.е. не резиденти, те са по друга такова, те са по друга линия на банковата отчетност. Последно, но не по значение, са тези хора, които живеят и работят в Гърция. Те вероятно не са 250-260 хиляди, вероятно са 2 пъти по-малко. Те няма да се върнат в България поради едно просто обстоятелство. В Гърция те попадат в групата от населението, групата резиденти, които не плащат данъци. И това е напълно законно. Защото допреди няколко седмици необлагаемия минимум беше 1000 евро на месец. Сега положението се върна на положението от 2004 година. Необлагаемия минимум е 700 евро на месец. Тогава, когато български граждани отиват и работят там, независимо дали са помаци, цигани, българи, евреи, арменци и така нататък, те общо взето попадат в рамката на необлагаемия минимум и затова за тях първо е удобно да живеят там, второ пък на гърците им е удобно да ги наемат. Тоест има взаимен интерес. Добавете обаче, може ли само аз да питам господин Каламарис, те ще продължат ли така хората да си позволяват да викат жени от България, да гледат възрастните им родители, да им чистят домовете? Защото знам, така съм чувала, че всъщност много от българите
там работят такава работа. Първо въпрос на избор, после въпрос на финанси, но аз искам да кажа нещо друго. Ние трябва да спрем... кратко след това, да спрем да виждаме само бъдещето на Балканския полуостров и на двете съседни страни, които са толкова близо. Те са два народа, една религия. Дайте да развиеме повече отношения. Тоест, аз не искам да разграничаваме коя страна е по-конкурентоспособна, туристическия сектор и така нататък. Защото ако ние очакваме да живеем от туризъм само, двете страни, няма да има бъдеще за нашите деца. И трябва да го решиме как. Мисля, че криза поражда една нужда двете страни да дойдат по-близо. И дори да направиме, щом искаме да инвестираме повече в туризъм, съвместни изяви в Европейския съюз, съвместни изяви в гражданите на другите останалите страни в Евросъюза, както прави, например, Белгия с Холандия, защо не да не го направим ние? Ние няма какво да се конкурираме, нито относно данъците. Да говорим в Гърция за бизнес клима, забранено. Да говорим в Гърция, че може да съберат парите, кредиторите. Не може, защото 40% стига данък общ доход. Ние за какви данъци и събираемост говориме? Или за приватизация? Ние не говориме вече, живеем в едно друго измерение на приватизационни държавни схеми. Тези, които приватизираме процентите. Не приватизираме вече предприятия, защото не са останали предприятия. Приватизираме това, което няма. И там трябва да дадем решение. Мисля, че тук дойде момента заедно, и двете страни, ръка за ръка да дадем един отговор, не само спрямо кризата, но спрямо всички останали европартньори. Емил Хърсев след това... При всички положения така. И вероятно ще се създаде една много по-голяма икономическа близост, нали, когато се започна да се уеднаквяват нивата. Нали, почна да ставаме еднакво бедни. Тук сме големи индивидуалисти. Не знам, ще се получи ли това според вас? То се получава, защото прагматизма винаги идва прав. Прав сте, то в реалния живот се получава. Най-голямото опасение на зрителите беше от това. Какво ще стане, когато се върнат в България онези, които работят в Гърция? Същото опасение, абсолютно по същия начин фразирано, го слушам от 2009 година, когато ни обясняваха как ще се върнат строителните работници на българи от Испания и берачите на ягоди по цяла Европа и така нататък. Не се върна никой. Почти никой. Това е, между другото, причината защо в България имаме една относително ниска инфлация в целия този кризисен период, когато всичките имаха най-висока. Защото българският работник в тези страни работи такава работа, каквато местният не пипа с 6-метрова тояга. Това са работи, нали, миенето на чини е така най-приетото обяснение, нали, за хигиенизиране на местното общество. Всякаква работа. Безумна. На ниски цени. И естествено, макар да се дигна в Испания рекордна безработица, там говориха за 20%, от Испания българи не забелязахме да се върнат. Напротив, даже отидеха. Да, но албанци от Гърция масово се прибират. Да. Значи не може да ме убедите, че албанеца взима по-малко пари от българина и върши по-малко черна работа. Дайте тази реакция. Калин, доктор Байков, давайте вашето. Що се отнася до доктор Байков, само просто нека да обърна едно внимание само на една разлика, която за мен е много съществена и вероятно има своите обяснения в това, което каза господин Каламарис, именно България и Гърция не са единствените страни в Европа. АДАК, германски автомобилен клуб и дефинитивно най-авторитетната в Германия организация, следваща туристическите потоци, твърди точно обратното на вас, доктор Байков, е, че има пренасочване на туристически потоци. Но не към България, аз това казвам. Към България. Дали от Гърция не твърди, но към България го твърди определено. Аз ще посоча конкретни примери. През 2009 година германските туристи в Гърция са намалели приблизително с 14%. Това е точно броя на германските туристи в България. Но те през тези години не се увеличиха. Дори в момента не се забелязва увеличение. Това е огромна заблуда. 5% увеличение на немските туристи в България, това означава 15 000 броя туристи. Срещу един обем
в Гърция почиват 2 милиона, над 2 милиона немски туристи. С каква статистика служите? Това са официалните данни на гръцкото министерство. На хотелиерите, които на гръцкото министерство, господин Хърсев. вече. На гръцкото министерство. Не можем сега да ги успорим. Данни, които и в Световната туристическа организация са посочени. 15 хиляди души равно на 5% от туристите в България. Вие не ме разбирате. 300 хиляди са немските туристи в България. 5% увеличение на немските туристи към България означава 15 хиляди души. Пак ви казвам, имате разминаване с данните на АДАК. Не, нямам разминаване с данните. Вижте официалните данни на на Националния статистически институт. Пак ви казвам, Ма дайте на бизнеса, вие нали сте там, виждате ги тия хора, искат ли да дойдат в България, не искат ли? Аз съм член на управителния съвет на Асоциацията на българските туроператори. Да, интересна ли е България за няма туристите, не е система, ли? която да отчита еднозначно броя на туристическите посещения. Борави се с оценки, с статистика от летищата и така нататък. Но е еднозначна оценката, че от Германия към нас има 300 хиляди души туристи и това е традиционно число, което не се променя. Не са станали Няма повече чартери. Дори в Варна преди година и половина затвориха практически всички чартерни вериги. Калин Йонов искаше да добави нещо за българите и работата, която работи в Гърция. Отиваме тук на стандартното хленчене на българския туристически отрасъл. Не, тук не става въпрос въобще за хленчене. Аз заемам съвсем друга позиция и тя е в посока такава, че ние не бива да се уповаваме на това, че някакъв поток автоматично се пренесе от Гърция към България. Ние трябва да положим усилия, както каза господин Каламати, според мен. Ако ние не вникнем в съществото на тази криза, българският туризъм ще загуби. Първо ще загуби пряко гръцките туристи в България. Те са 300 хиляди, толкова колкото са и немските туристи. Ще загуби тези туристи, които ще дойдат в Югоизточна Европа, за да посетят на първо място Гърция, защото Гърция е с много по-висок рейтинг от България и ние трябва да отчитаме това. И в конкретния туристически бизнес между партниращи организации се създават съвместни инициативи, включително и с Турция, включително и с други балкански страни, Черноморската зона, които се финансират по линия на европейски програми. Те все още не са дали този ефект, за който всички ние желаем да дадат, но в крайна сметка, ако ние някакви решения заедно. Да. В този смисъл кризата в Гърция ще повлияе негативно на България. Всички останали мнения са заблуда и ако има някакъв краткосрочен ефект, в случая той се прояви по-скоро от Северна Африка, от Египет и Тунис, като пренос на туристи, но ето същото става с руските туристи към Египет. Добре, прекъсвам ви да видим прекрасна възможност да включим един облок и да видим да помолим хората да гласуват, за да има време да обработим резултатите, дали кризата застрашава икономическата стабилност на България. Моля ви, гласувайте през това време Калин Йонов, защото ви обещах малко за българите и работата, която работим в Гърцията, как ще се отрази на тази част от пазара на труда. Точно така. Аз съм живял дълги години в Гърция и специално за вас направих бърз сондаж, се свързах с няколко от лидерите на българската общност. Голямото жури в Гърция. Атина, да видим какво казват. За да попитам точно за настроенията и евентуални движения сред гастарбайтерите, тъй като последните данни показват, че безработицата сред емигрантите в Гърция рязко се увеличава. И наистина ми споменаха, че има движение на албанци, които са най-голямата маса емигранти, доближаващи милион по неофициални данни, масов отлив към Албания. За сметка на това български емигранти за момента въобще няма хора, които масово да възнамеряват да се връщат към България, което за мен аз лично намирам логика в изказването на господин Мотафов, но е факт, казаха ми, хората предпочитат, вместо да се върнат в някое село в Северна България, където няма въобще работа никаква, да седят